Здравей! Радвам се много, че се върна. За днес съм ти подготвила една много отпускаща медитация за твоя вътрешен покой. Можеш да си я пускаш колкото пъти пожелаеш след тежкия ден или когато имаш нужда да се събереш, да избягаш от шумът и разбира се да се възстановиш. И така, намери си местенце, където е спокойно, където е тихо или пък използвай слушалки. Можеш да седиш, можеш и да си легнеш някъде, да се отпуснеш, за да бъде удоволствието пълно. И ако си готов, нека да започнем. Настани се така, както тялото ти естествено усеща и желае в този момент. В този момент правилната поза е тази, която ти си избереш. И усети как още преди мислите да се намесят в този миг, тежестта на тялото ти сама започва да се спуска надолу, бавно и спокойно към опората под теб, към онази мека и нежна стабилност, която в момента съществува, независимо от миговете през денят ти и независимо от това какво си носил в себе си до този миг. Позволи на клепачите да се отпуснат, сякаш нямат нужда повече да задържат светът навън. И нека погледът без усилие се обърне към теб навътре, към онова вътрешно пространство, което е тихо, спокойно и само за теб. Насочи вниманието към дъха. Дъхът ти е тих, плавен, естествен. Вдишай и издишай. Дъхът ти се движи като вълна, идваща и отминаваща, която не оставя следи, която просто гали пясъка. С всяко вдишване въздухът навлиза дълбоко и меко, използвайки тялото отвътре и изпълвайки тялото. И всяко издишване помага напрежението ти да се смали. Всяко издишване напрежението започва да се разтваря само, независимо какво е то. Тялото знае как да се освободи, когато му бъде дадена възможност и време за това.
Представи си, че се намираш на място, в което времето се забавя. Като една широка равнина, огряна от мека, разсеяна светлина, без сенки, без движение, без никакъв шум, без нищо, което да изисква реакцията ти. Усети как това място се появява като усещане, което постепенно обгръща цялото ти същество с мека светлина. Тялото ти става по-тежко и по-спокойно. Усети как тялото ти става по-тежко и по-спокойно. Сякаш всяка клетка си спомня нещо древно и познато. Спомня си какво означава да бъде в покой. Вниманието ти се разлива като топлина по цялото ти тяло, започвайки от стъпалата. Тази топла светлина погалва стъпалата ти и отпуска всяка клетка и всяко мускулче там. После ще усетиш как меката топлина преминава през пръстците ти и ги отпуска. После през коленете и бедрата. Там също усещаш тази мека, топла светлина, която освобождава умората и тежестта, която си носил дълго време без почивка. Сега няма нужда да си нащрек в този един момент. Тялото ти се доверява на този разпускащ момент. Доверява се, че може да се отпусне напълно и да бъде държано, поддържано, подкрепено от мекотата, която те обгръща. Меката топлина се издига нагоре бавно към корема, където дъхът раздвижва живота отвътре, където ритъмът е постоянен и спокоен. И с всяко дишане се създава усещане за меко разширяване, за вътрешно пространство, което приема всичко без да го задържа, без да се съпротивлява. Мини нагоре към гърдите,
Нека там също меката топлина погали всяко мускулче и го отпусне. Цялото ти същество е в покой и огряно в мека, светла топлина. Раменете постепенно се отпускат. Всяко напрежение изчезва от раменете ти. Тилът ти и шията омекват. Всяка клетка е в покой. Всички мускулчета на лицето ти са спокойни и отпуснати. И лицето ти се изглажда. Челюстта ти намира своето естествено положение и е отпусната. А мислите започват да се отдалечават, като облаци, които се движат бавно по небето, но не закриват светлината и не нарушават усещането за простор. В това твое вътрешно пространство не е необходимо да взимаш решения, да планираш или да обясняваш нещо. То е мирно и спокойно, обгръщащо само за теб. И се задълбочава с всяко спокойно вдишване и всяко пълно издишване. Сега си представи, че се разхождаш по тиха пътека, обградена от природа, в която всяко движение е плавно и естествено. И с всяка стъпка вътрешният шум се разтваря още малко. След всяка твоя стъпка вътрешният хаос се разтваря още малко и оставя след себе си яснота, мекота и усещане за вътрешен ред. Въздухът около теб е чист и свеж. Леко хладен по кожата ти. Почти незабележим, но е достатъчен, за да ти напомни, че си тук, в това тяло, в този миг, част от този спокоен пейзаж. Тук никой нищо не иска от теб. Твоят вътрешен покой се усеща като дълбоко доверие. И всяка минута
това усещане се вкоренява по-дълбоко, по-стабилно, по-пълно и носи вътрешен покой. Остани в това пространство още малко и позволи на фантазията да се движи свободно, без посока, без цел, като лек вятър, който докосва всичко, без да променя нищо на сила. И забележи как образите се появяват и изчезват, оставяйки след себе си лекота и покой. Дъхът продължава своя естествен ритъм, тялото е спокойно, умът е тих, а цялото ти същество се намира в състояние на меко присъствие, в което няма нужда да се добавя или отнема нещо. И когато усетиш, че е време да се върнеш, без да бързаш, започни бавно да насочваш вниманието към тялото си, към опората под теб, към усещането за стабилност, но запазвайки този вътрешен покой като част от себе си. Поеми още няколко спокойни вдишвания. Усети движението на гърдите и на корема и позволи на пръстите, на ръцете и краката да се раздвижат леко, сякаш се събуждат от дълбок и нежен сън. Когато си готов, отвори очи бавно. И усети как носиш в себе си тази тишина, тази мекота, това вътрешно пространство, което може да бъде твой тих пристан винаги. Винаги, когато имаш нужда да се върнеш у дома, вътре в себе си. Остани още малко в тишината. Почувствай тази вътрешна хармония и се върни отново следващият път.